Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. През тази година 458 милиона евро от програмата за развитие на селските райони ще бъдат насочени за прием по подмерки инвестиции в земеделските стопанства, инвестиции в преработка маркетинг на селскостопански продукти, стартова помощ за млади земеделски стопани и стартова помощ за развитие на малките стопанства. На онлайн заседание на Комитета по наблюдение на програмата за развитие на селските райони бяха обсъдени и актуализирани критериите за оценка. По подмерки инвестиции в земеделските стопанства и инвестиции в преработка маркетинг на селскостопански продукти се въвежда изискване към кандидатите за 36 месеца история преди подаване на проектното предложение. Промяната ще допринесе за финансова стабилност на проектите, както и устойчивост и дълготрайност на реализираните чрез тях инвестиции. Максималният размер на допустимите разходи за инвестиции в земеделска техника ще бъде до 250 000 евро. Отпада и критерият за селски район. С приоритет ще бъдат инвестиции за напояване, околна среда, пречиствателни съоръжения, дигитални технологии, автоматизиране на работните процеси. По мярката стартова помощ за развитие на малки стопанства отпада изискването към кандидатите да са получили минимум 33% доход от земеделска стойност за предходната година. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.